На всички, аз съм Дасте от GTG Army и това е епизод 1 в Darkcraft. Прият сме от доста отдавна, обаче просто сега реших да качим клип. Това тук ни е началната къща, в смисъл първата, която сме живели. Това тук е нещо построено от DarkGX. Това е кулата построена. Това там са къщичките, което между тях има ферма за Нидерланд. Ето я. Преди 2 часа съм набрал. Ето тук ни е Нидерланда. Това тук ни е Jumping Table, фермите ни, Нидер портала. И да видим какво още мога да покажа. Така да отворим. И това тук ни е чест рума. Между другото имаме доста храна. Кой не е взел един стак парасоли. Искам да кажа, че почваме поредица в Darkcraft. Не мислиме да спираме. Вече започваме сериозно да качваме. По принцип това ще снимам момент за малко. Да, тук съм. И се надяваме да преуспеем. Сега този клип също с някакво да правиш, защото съм сам. И в смисъл, единственото нещо, което мога да правя е просто да ходя някъде, обаче тук не е смисъл някъде. Мога да уча да докопая така или иначе, обаче то да копаеш е скучно. Сигурно ще качим клип, сигурно след 2-3 дена пак, когато сме всичките събрани и тримата. Аз ще снимам, разбира се. Горе-долу е това, просто да обясня. Исках да снимам малко, обаче то фактически някъде, в смисъл някакво да правя в самия клип. И да, ако има какво да правя, ще да го направя по-дълъг, ама давайте предложения в коментарите, какво можем да правим тук, какво можем да построим, в смисъл той е нещо като парцел въобще това цялото. Това ни е, уж беше място за кончета, обаче всъщност се получи нещо като парк. И е доста хубаво. Скоро ще купувам слушалки, за да не може да ни чуете шумлия спейс. Така, горе-долу е това. Хем да ме чувате и по-ясно, защото сигурно се не ме чувате много добре. Харесайте клипа, абонирайте се. Така. Следете ни, ако искате още геймплей. Ще има и други игри, които ще снимам, просто за сега имам само Minecraft в компютъра. Вероятно сте видяли вече интрото, това ще ни е интрото за сега. И горе-долу е това. Довиждане. И това е.